Сега съм пробига и днес ще играем на една странна игра, така, страшна и да видим дали е истина. И именно Чарли, Чалендж, майко мила. И да, гледах и в YouTube, трябва да пита някакъв дух и той трябва да помре да молива, за да видим дали ще отговори. Ако отговори, значи истинска, ако не отговори, значи мит. И мисля, че това е смисъл, няма смисъл. Смисъл няма смисъл, не знам. Да почваме. Чарли, тук ли си? Не е тук. То духа ли бе? Навънка духа. Чайте малко. Искам да ви покажа как духа навънка. Духа лекичко. Лекичко. Добре. Питаме следващ въпрос. Да сега не стана. Чарли. Гледаш ли ми клиповете? Той ми гледа клиповете. Бъскай се. Не е истина, така че не се плашете. Това просто е някакъв мит, който... Това е Чарли. Ето го. Това е просто някакъв мит, който не е истински, така че за всеки случай да пробваме отново. Чарли. Имаш ли запек? Не, няма. Още един път. Чарли! Мислиш ли, че съм готин? Буквално нищо не пипам. Не мърда. Не дейте да страхувате, това е мит. Виждате, че нищо не става. Пъскам се. Чао. Добре. Ако ви харесва ред, палче нагоре, абонирайте се и не дейте да се страхувате от това, защото това е само мит. Да си гледа работата. Ако ви харесва ред, палче нагоре, тук има някакви химикалка и се абонирайте.